20. Опитвайте се да се отнасяте към другите така, както бихте искали те да се отнасят към вас. Това е позитивният вариант на златното правило. Не се очудвайте, ако някой изглежда възмутен, когато му се каже, че е добър. Но негодуванието може изобщо да не идва от идеята да бъде добър. Може би човекът в действителност има неразбирания какво означава това. Човек може да изпадне в множество противоречиви мнения и обърквания по отношение на това какво е добро поведение. Той може никога да не е разбрал, дори когато я е получил от учителя, защо му е била дадена такава оценка за поведение. Човек дори може да е давал или възприемал неверни данни от рода на децата трябва да се гледат, но не и да се слушат. Да си добър означава да си кротуваш. Има обаче начин да се изясни всичко това до степен на пълно удовлетворение на човека. Във всички времена и на повечето места човечеството е почитало и уважавало определени ценности. Те се наричат добродетели. Те са били приписвани на мъдреците, светите хора, светците и боговете. Те са правили разликата между варварина и цивилизования човек, между хаоса и почтеното общество. Не е абсолютно необходимо да има божествена заповед или пък досадно ровене в дебелите философски томове, за да се открие какво е добро. Човек може да получи себепросветление по този въпрос. То може да бъде открито от почти всички хора. Когато някой се замисли как би желал да се отнасят другите към него, той би развил човешките добродетели. Просто си представете как бихте желали хората да се отнасят към вас. Вие, навярно бихте желали на първо място да се отнасят към вас справедливо. Не бихте искали хората да лъжат по ваш адрес или несправедливо или сурово да ви осъждат. Така ли е? Навярно бихте желали вашите приятели и познати да бъдат лоялни. Не бихте искали да ви предадат. Вие може би искате да се отнасят спортсменски с вас, не да ви мамят или изиграват. Вие бихте желали хората да бъдат честни във взаимоотношенията си с вас. Вие бихте желали да бъдат почтени с вас, а не да ви изиграват. Така ли е? Може би желаете да се отнасят с вас любезно, без жестокост. Възможно е да желаете да зачитат вашите права и чувства. Когато се чувствате зле, бихте желали другите да проявяват съчувствие. Вместо да ви атакуват енергично, бихте желали другите да проявяват повече самоконтрол, нали? Ако имате някакви дефекти или недостатъци, ако направите грешка, може би бихте желали хората да бъдат толерантни, а не критични. Вместо хора, отправящи остри критики и търсещи наказания, вие бихте предпочели такива, които умеят да прощават. Така ли е? Може би желаете хората да са великодушни към вас, а не дребнави и скъперници. Възможно е да желаете другите да вярват във вас, а не да се съмняват във вас на всяка крачка. Вероятно бихте предпочели хората да ви уважават, а не да ви обиждат. Навярно бихте желали другите да са учтиви към вас и да зачитат вашето достойнство, нали? Може би харесвате хората да ви се възхищават. Когато правите нещо за другите, може би бихте желали хората да са ви благодарни. Така ли е? Вероятно бихте желали другите да са приятелски настроени към вас. От някои, навярно очаквате любов. И най-вече, вие не бихте желали хората само да се преструват, че правят тези неща, а бихте желали те да са истински в своето отношение и да действат с интегритет. Вие навярно бихте могли да се сетите и за други такива добродетели. Също така, в тази книга се съдържат и правилата, изброени до тук. Но най-вече, вие бихте могли да създадете резюме на това, което наричаме добродетели. Не се изисква особено развихрено въображение,
за да осъзнае някой, че ако към него се отнасят винаги по този начин, неговият живот би протекал твърде приятно. И е съмнително, когато някой събере море от враждебност към тези, които се отнасят към него по този начин. Има един интересен феномен в човешките отношения. Когато някой крещи на друг човек, другият усеща в себе си импулс също да отвърне с крещене. Към човека се отнасят така, както той се отнася към другите. Човекът всъщност дава пример за това как да се отнасят към него. А е подъл по отношение на Б. Тогава и Б е подъл по отношение на А. А се държи приятелски към Б. Тогава и Б е приятелски настроен към А. Сигурен съм, че вие непрекъснато срещате подобни случаи. Джордж мрази всички жени. А жените усещат склонност също да мразят Джордж. Карлос се държи грубо към всички. Тогава и другите изпитват склонност да се държат грубо с Карлос. И ако все пак не смеят да го правят открито, таят в себе си скрито желание да се отнесат наистина много грубо с Карлос. Ако им падне такъв случай. В нереалния свят на фантастиката и филмите, човек вижда възпитани подлеци с невероятно ефективни банди и самотни герои, които са истински простаци. В живота всъщност не е така. Истинските подлеци обикновено са недодялани типове, а техните сподвижници са още по-недодялани. Наполеон и Хитлер са били мамени постоянно от своите собствени хора. Истинските герои са най-тихо говорещите хора, които някога сте срещали и се държат много възпитано със своите приятели. Когато някой има щастието да се срещне и разговаря с мъже и жени, които са постигнали върха в професията си, той често е поразен от откритието, че те са между най-добрите хора, които някога е срещал. Това е една от причините, поради която те са на върха. Те се опитват, повечето от тях, да се отнасят добре с другите. И хората около тях им отговарят със същото, като се стремят да се отнасят добре с тях и дори прощават малкото им слабости. Добре, всеки може самостоятелно да прецени кои са човешките добродетели, като си даде сметка как самият той би желал да се отнасят към него. И по този начин, мисля, че ще се съгласите, той разрешава всички неясноти, свързани с това какво в действителност представлява доброто поведение. То е далеч от това да си бездействащ, да стоиш с кръстени ръце и да не казваш нищо. Да си добър може да бъде много активна и мощна сила. Има твърде незначителна радост в това човек да е сериозен и сдържан и навъсен. Когато някои в миналото са твърдели, че практикуването на добродетели изисква суров и черноглед начин на живот, те всъщност се стремели да докажат, че всички удоволствия извират от злото. Нищо не може да бъде по-далеч от фактите. Радостта и удоволствието не се коренят в безнравствеността. Точно обратното. Радостта и удоволствието се раждат само в честните сърца. Безнравствеността води до невероятно трагичен живот, изпълнен със страдание и болка. Човешките добродетели нямат нищо общо с черногледството. Те са светлото лице на самия живот. А сега какво предполагате, че ще се случи, ако някой се опита да се отнася към тези, които го заобикалят, справедливо, лоялно, спортсменски, честно, почтено, мило, деликатно, със съчувствие, като контролира себе си, толерантно, като прощава, щедро, с доверие към хората, с уважение, учтиво, като щади достоинството им,
с възхищение, с благодарност, с любов и прави всичко с интегритет. Това може да отнеме време, но не допускате ли, че много други биха започнали да се държат по същия начин? Дори вземайки предвид случайните грешки, новините, които стряскат почти обезумелия човек, нощният крадец, когото човек трябва да цапне по главата, глупакът, който кара бавно в скоростното платно, когато някой закъснява за работа. От това ясно се вижда, че човекът трябва да се издигне до ново ниво на човешките взаимоотношения. Човешкият потенциал за оцеляване ще се повиши значително. И със сигурност животът ще е по-щастлив. Човек може да влияе върху поведението на хората, които го заобикалят. Ако не го е правил досега, той лесно може да поправи това, като си избира всеки ден по една добродетел и през целия този ден се специализира в нея. Правейки това, на даден етап всичките ще бъдат интегрирани. Освен личната полза, човек може да вземе участие, независимо колко малко е то, в започването на нова ера в човешките взаимоотношения. Камъчето, паднало във вира, може да предизвика вълнички до най-отдалечения бряг. Пътят към щастието може да бъде много по-светъл, ако прилагаме правилото: опитвайте се да се отнасяте към другите така, както бихте искали те да се отнасят към вас.